Създадено преди 25 години, клавирно дуо Десислава Щерева и Евгения Симеонова отбелязва творческия си юбилей с поредица концертни изяви, а и заслужени отличия. За осъщественото от тях първо концертно изпълнение в България на всички творби на Панчо Вадигеров за две пиана, 13 авторски транскрипции и за високи творчески постижения в клавирното изкуство, дуото получи престижната награда на Съюза на българските музикални и танцови деци «Кристална лира» в категория камерен ансамбъл за 2022 година. Какъв е репертуарът, който откриват, предпочитат и представят в многобройните си концертни изяви? Какво ги вдъхновява и какво ги води напред? Днес ще разкажат в студиото на ФАС виртуозните пианистки и уважавани преподавателки в Националната музикална академия професор доктор Десислава Щерева и професор доктор Евгения Симеонова. Добре дошли, професорско дуо, при нас! Много ни е приятно. Благодарим за поканата. Ние действително сме професори и доктори, но като че ли за един артист това не е водещото. За това ще говорим и за преподавателското ви амплуа, но първо, професор Симеонова, добре дошла и на вас. Ние също искаме да ви поздравим с получената награда високо отличие в областта на музикалната журналистика, която вие наистина заслужихте и съответно получихте кристална лира в тази категория. Благодарим ви, че ни поканихте. Споделихме празника тогава с вас там, на церемонията. Че каните толкова много колеги, които да споделят своя творчески процес, което е много важно за нас, класическите музиканти. Много е важно, убедена съм и за аудиторията, за младите, за зрителите, да има възможност артиста, преподавателя, човека, който влага толкова много от времето, от душата и от моженето си, чрез телевизионния ефир също да стигне до тази широка аудитория. Вашето предаване е едно от много малкото, които са посветени на класическата музика и обръща специално внимание на нас, класическата музика. Започнахме с комплименти за предаването. Благодаря ви. Заслужени. А всъщност сме тук, за да си говорим за вас. Този фурор, който предизвикахте с пълното интегралното изпълнение на 13-те пиеси на изпълнявани до сега на Панчо Вадигеров, е всъщност логично продължение на всичко, което през тези 25 години сте правили винаги в най-трудното, в най-дълбокото. Ще се върнем в хронологията, но първо искам да отбележим, тъй като и той беше интегралния всъщност точно цикъл, беше повод за номинацията ви и за наградата за Кристална лира, да разкажем първо за този интеграл и за откриването на тези пиеси. Как ви помогна и до музей Панчо Вадигеров да ги откриете и от кога датира въобще тази идея? Ние свирим всъщност частично някои от пиесите преди много години. В началото те бяха само в ръкопис, в последствие бяха издадени от издателство Елм. Фактически ние реализирахме първото концертно изпълнение на всички 13 пиеси за две пиана, които Панчо Владигеров прави в края на своя живот. Мисля, че идеята зрее с години. Фактически ние посветихме това изпълнение, идеята на 100 годишнината Националната музикална академия. Национална музикална академия. И така бяхме включени в този голям проект на Софийски музикални седмици, който ни даде сцена да реализираме. Наистина едно огромно предизвикателство, защото всички пиеси да се свирят една много тежка, а така и отговорна професионална задача, която мисля, че изпълнихме с достоинство. Много се занимавахме да потърсим различни звучности, да намерим контрастите в пиесите, да издържим и физически, и емоционално на тази програма. Трудна програма. Да. Трудна е музиката с много ноти, каза Надежда Влаева, като ни гостуваше неотдавна всъщност музиката на патриарха на българската класика Панчо Вадигеров. Не е никак лесна за изпълнители. Изисква
съвършенство изпълнителско, голямо майсторство. Изисква майсторство. Ние много харесваме тази музика. Може би това също има огромно значение. Харесваме Влади Геров. Аз имам също в по-далеч във времето издаден диск с моята учителка Радка Чумакова. От също пиеси Влади Геров, солови. Така че този интерес към автора, като дуо също много харесваме произведенията на Влади Геров и още от създаването на нашото дуо сме започнали да свирим отделни пиеси. И просто този проект зрееше в тези 25 Убедена години. Убедена съм, че не се е случило извън неща. Да, и някак си 100 годишна да дойде един прекрасен повод да го осъществим. Мисля, че ние сме длъжници все още. Да, има, а това, към българската това е следващия музика, ми въпрос, не само към Панчо Влади Геров, да, но и към него включително. Да, към музиката на Влади Геров. Ние сме българи, трябва да изпълняваме, трябва да познаваме, да преподаваме също българската музика и наистина го правим с огромна отговорност. И свирим, и преподаваме музиката. Търсим по най-добрия начин, за да може младото поколение да познава класиците на българската култура. Това е нещо, което е нов склад в световната съкровищница. И ние трябва да се гордеем, че имаме стойностно изкуство. Сега е момента да пуснем фантастичния валс от фрагмента, който ни предоставихте от концерта в Националната музикална академия и да се насладят и нашите зрители на вашето изпълнение. Ще продължим след това. Слушаме. Thank you.
много красива и модерна музика. Винаги, да. Всяко ново, всъщност, непоказано, непредставено произведение на Панчо Вадигеров ни изумява отново и отново колко е съвременен и колко е силен и световен, в крайна сметка, като композитор. Да, това е фактически, може да се каже, патриарха на българската музика. Той е бил отличен пианист и това много личи в произведението. Всъщност, част от тези пиеси, някъде чух, мисля, в предишно ваше интервю, че те са, да, той ги е от оркестровите им варианти, да. Е правил тези авторски транскрипции, специално за двете пиана. Да. Да. Което ги прави още по-сложни, разбира се, за вас, точно като изпълнители. Така. От оркестрови варианти той ги превръща в произведения за две пиана. И те имат също така една оркестрова звучност в този вариант, която е много впечатляваща. Запават ли са студентите ви? Беше започнала професор Симеонова да говори за това, че искате да... Може би не е лесно дори да искат да започнат да свират Панчо Вадигеров. Може би наистина има път, по който трябва да се мине преди това. Мисля, че е така, че трябва да имат път, трябва да имат известна биография така в този жанр, за да могат да се докоснат до по-сложните творби. Трудно. Защото да. Вече свиренето на музиката на Вадигеров, както и на по-големите творби за две пиана, изисква едно ниво на пианизъм на всеки отделен член на състава и оттам започва работата и съвместното музициране. Да. Трябва да има равностойно партньорство, мислене в една посока. Вие започвате да ми отговаряте на следващия въпрос за дуото, клавирното дуо, тази много отговорна и магична реалност, защото никак не е лесно, освен този висок клавирен майсторство и опит, който се изисква от всеки един от вас. Вие най-вероятно трябва да бъдете изключително спяти и като характер, и като психика, като нагласа житейска. Как се събрахте в дуо вие преди 25 години? Кой ви събра? Кой ви препоръча да свирите заедно? Вие засягате една много интересна тема, за която малко хора се досещат. Защото професионалните качества са ясни и наистина не можеш да създадеш ансамбъл, ако двамата членове, както сме ние, дуо, двама души, не са на високо професионално ниво. Това да. Е, като че ли се подразбира. Но след това, контакта, човешкия контакт, взаимоотношенията в годините, как се създават, как се поддържат, как се контактува, как се репетира, как се ходи на интервюта, ако щете, и да. На участия, как се пътува. Как се взимат решения за какво да бъде решение, следващия проект, именно, какво да се направи. Това са едни много деликатни неща и не мисля, че случайно това, че състави с дълги биографии не са много. Не са много, да. Да. Много, много респектираш юбилея 25 годишнината на вашето до... Именно наистина. Защото тази друга страна също е не по-малко съществена от професионалната. Да намериш общ език с този свой колега. Така смело мога да кажа, че за 25 години ние никога не сме имали конфликти. Може би ще ви се стори изключително странно и нечестно, но напротив, това е обяснява истина. И дълголетието на вашия ансамбъл, защото нямате в времето проблем да намирате бързо общите решения. Жени, иска се да кажа. Ние може би имаме огромния шанс, че правим изкуство с много голяма посветеност, с много голяма любов и с много голяма отговорност. Ние сами решаваме какъв репертуар да свирим, с каква програма да излезем, колко дълго ще репетираме. Тези неща в годините сами заедно сме решавали. Да. Мога да кажа, че за 25 години оцеляват може би повече дуа или състави, в които има някаква и роднинска връзка.
Точно това е характерно и интересно при нас, че ние просто сме едни колеги, взаимно уважаващи се, обичащи се, станали приятели в годините. Това е много важно, защото на сцена, ако въпреки всички репетиции не усещаш, не предусещаш, не чуваш какво става с твоя партньор в името на общността, на музиката, да. Просто не може да се получи. Къде се запознахте? Запознахме се в Москва, където аз учих като студентка. Жени дойде на едногодишна специализация в Московската консерватория Чайковски. Там се запознахме и видяхме за пръв път. Това. След което тя се върна, аз останах в Москва, минаха години. И по-късно, връщайки се от Москва, трябваше да започна вече работа. И по една случайност, а може би и не. Няма случайни неща, да. Се оказахме и издържах конкурс в същата катедра, в която тя вече беше многогодишен преподавател. Да. И всъщност в момента ние преподаваме в една катедра. Преподавате и двете пиано. В теоретичен факултет на Музикалната академия. И сме и колеги буквално в една катедра, много тясно свързани, контактуващи ежедневно. Вие сте повече време заедно, отколкото с семействата си, предполагам, но това е една друга тема. Друга тема има. В репертуарното откривателство, което е много характерно за вашето дело от самото начало, като очевидно осъзнат избор да се търсят нови неща, непознати произведения, премиери, български премиери, световни премиери. Първо, защо? Защо решихте, че това е вашата линия и това ще бъде? И в същия въпрос, понеже сме приготвили отказ от Поленк, а всъщност и Франсис Поленк е един пример за вашите търсения точно на такова малко популярно у нас композиторско творчество, да започнем от непознатия репертуар. Значи, нашето дуо в своя репертуар има и класически произведения, които би трябвало всяко уважаващо се дуо да познава и да присъства на концертния подиум. Така и много нови произведения, било то европейска класика или съвременни произведения. Да. Свирим от барок до съвременна музика. Така имаме много широк репертуарен, жанров и стилов обхват. Така да се каже, можем да свирим всичко, когато така сме добре подготвени, нямаме акцент, да кажем, да се специализираме само в една област на музиката. Да, от какво се повлиява настроението, желанието да се насочите към барок или към съвременна музика в следващата си програма? Това е един замисъл, примерно на концертния подиум, с какво ще излезем, какво ново да научим, как да съставим програмата, или пък е насочено понякога от конкретни ангажименти, от диригенти или програми. Или пък както беше бразилската музика, когато ви поканиха преди две години. Получихме специална покана да научим. Ние осъществихме премиери в България на много бразилски композитори. Много интересни, абсолютно ново откритие за нас, публиката. Специално за Поленка, това е един концерт, който много харесваме. Сега ще покажем. Искахме да научим. Това е преди години това изпълнение. Просто си поставихме за цел да бъде в репертуара ни. Това е един от бисерите за клавирно дуо. Впоследствие Жени... Тя има поредица научни публикации, започнах да търся. Тя написа дисертация върху творчеството на Поленк и съвсем не случайно е бил този наш интерес още тогава. Ето, това.
Това е записа от 2008 година. 2008 година със Софийска филхармония. Софийска филхармония. Искам да отбележа, че... Ама после, извинявайте, да чуем фрагмента с нашите зрители. Да звучи музиката и продължаваме. Преди да чуем фрагмента, ви прекъснах за поленка. Искам да отбележа, че ние често свирим и на изуст. Това е много, как да кажа, много голямо предизвикателство на сцена. Толкова уверено трябва да се чувства всеки член на дуото, плюс съвместното излъчване или с оркестъра. Това ни е носило много големи позитиви. Особено, мога да кажа, мисля, че това е една от причината да спечелим в Япония втора награда, когато ние излязохме и свирихме всички турове на изуст. Както виждате и с Софийска филхармония, свирили сме и с Русенска филхармония, и с Плевенска филхармония. На четири ръце и на две пиана, да, вие нямате партитури. Да. Разбира се, това е не е задължително, но когато става дума за много-много сериозна изява, мислим, че това е пътя на представене на едно клавирно дуо, което е вече много висок праг. Много висок. Много. Професор Щерева, репертуара за две пиана или за четири ръце вие по-на сърце? И как пред с годините преминавахте в търсенията и на едните произведения и на другите? Ние наистина започнахме с четирите ръце. Не мога да кажа дали имаме предпочитания. За съжаление, много често се налага да се съобразим с мястото, на което ще трябва да свирим. Все още не във всички зали в България има два рояла. Има два рояла. Трудно, да. Всъщност, ние може би все пак предпочитаме изявата на два рояла. Защо? Защото всеки от нас разполага с цял инструмент. Чувства се свободен. Музицирането наистина е една висша форма на двама пълноправни пианисти. Докато четирите ръце просто делиш рояла на две.
Но пък за публиката е толкова интригуващо всяко изпълнение на четири ръце. Емоционално, е още по-атрактивно. Да. Четирите ръце. Буквално това усещане, че дишат музикантите заедно, се вижда тогава, като че тогава ансамбъл е още по-сплоен и като едно цяло. Но разбира се, изявата на две пиана е така професионално предизвикателство и истинско удоволствие за нас, както беше с Владигеров. Да. Когато имаме такъв рецитал, ни е особено приятно и сме много щастливи. От поредицата архивите говорят, имаме и фрагмент от DVD, което трудно успяхме, но успяхме да обработим и да покажем Менделсон с диригент Пламен Джуров. Насочвам се натам и към безкрайно многото ви партньорства. Вие всъщност сте били солисти като че ли на всички симфонични и камерни оркестри наши през годините, или почти всички. Така че и това всъщност също е едно от вас отбелязано изпълнение. 2009 година, мисля, че ми казахте, на следващата година, пък с този проект под диригентството на маестро Пламен Джуров. За него конкретно кажете две думи, ще го покажем на нашите зрители. Това е един концерт от Менделсон, който също научихме с огромно удоволствие и сами намерихме. Много искахме да изпълним. Много рядко се изпълнява. Също така. Също така в България. Как се намират нотите? Трудно, като казвате, професор Щерева. Трудно се намират. Вече в днешно време по интернет, като че ли почти всичко. Но когато човек иска и ние сме търсили оригинални произведения, написани от автора за две пиана, в случая и оркестър, особено сме държали да имаме в репертуара си много оригинални произведения, написани за такъв състав. И по-малко преработки и аранжименти. Да. Пускаме сега този фрагмент, да не пропуснем, да покажем и залата е в Пловдив. На Оперно-симфоничното дружество. Да. Залата е в Пловдив. Запис е в възможно каквото качество такова, защото все пак техниката бързо се развива. Слушаме и продължаваме да говорим. Thank you.
Прекрасно е, че може да се поглежда чрез видеоархивите и назад в годините, но след като обърнахме внимание на тази част от репертуара, която ви води в абсолютно непознати. Не, всъщност не приключваме с темата, защото вашето дългогодишно отношение към българската съвременна музика и специално към представянето на творчеството на Александър Йосифов във вашия репертуар е също свързано с темата за непопулярните, непознатите творби. Сега ми се иска да поговорим за вашата връзка с съвременните български композитори, които не един от тях специално са писали за вашето долу просветение и са ви поверявали. В годините създадохме много интересни контакти с българските композитори. Началото като че ли положи Димитър Сагаев, който в далечната 2001 година ни повери неговия новонаписан концерт за две пиана и оркестър, който ние изпълнихме с Плевенска филхармония и в Плевен, и в София. След това сме имали много интересни контакти с професор Александър Йосифов. С него ни свързват специални взаимоотношения. Много произведения. Да, много произведения свирихме. Има ги в YouTube. Деси написа една много стойностна дисертация, изследване върху неговите произведения за две пиана и четири ръце. Записахме диск. Държа да го покажем на зрителите ни. Това е един проект с екип от Национална музикална академия. Изсвирихме соловите произведения на Йосифов, както и записахме с маестро Пламен Джуров и софийски солисти неговото концертино, което беше създадено специално за нас, концертино номер 3 за две пиана и струнен оркестър, и се радваме, че този диск се осъществи, за да останат тези записи, как да кажа, за поколенията, да се знаят, защото той е един много талантлив ученик на Панчо Владигеров. Работили сме и с други български композитори, и с професор Кауфман, и с професор Георги Костов. Страшно много творби сме свирили от тези композитори. Особено фестивал Нова българска музика. И Нова българска музика, предполагам, че не сте пропускали, да, всъщност, да, участие. Да. Винаги сме. Винаги сме участвали с отговорност и желание сме се готвили, вникнали сме в партитурата, особено когато става дума за първо изпълнение, за да можем да представим тази творба, да тя да има своя живот. А и вие имате живия контакт с автора, с композитора, което променя, предполагам, процеса творчески, има значение и това. Така е. Композиторът Румен Байрактаров спечели награда в Япония с едно произведение, което също ни повери. Ние с удоволствие изпълняваме камбани за две пиана. Случва ли се да каже композитора, по-добре се получи, отколкото съм го сътворил във ваше изпълнение? Предполагам, че има такива моменти. Случвало се. И тогава сме особено щастливи, щом успяваме да усетим идеята на автора. Къде изпълнихте камбани? Многократно в наши рецитали изпълняваме камбани, както и произведения на композитора Красимир Тасков, който също ни поверява свои произведения. Неотдавна написа концерт за две пиана и оркестър, който ни част от него изпълнихме. Предстои цялостното реализиране на тази творба. Така че нашето сътрудничество продължава и ние не спираме да свирим български произведения. Така също контактувахме с Александър Текелиев. Чакам който да чуем на професор Текелиев. Да, ни повери своите творби. Ние сме ги записали. Имаме много записи за фонда на Българско национално радио. Което е безценно.
безценно и похвално, че не сте пропуснали колегите от радиото. Старали сме се повечето български творби да записваме. Да. На Мирослав Данев, един прекрасен композитор и тон режисьор, който ни повери неговата туката. Въобще е с взаимно, с много голяма симпатия. Се отнасяме към новото творчество с отговорност. Това е много важно. Не случайно ви поверяват дебютните изпълнения на своите рожби, твори, българските композитори. Следва фрагмент две пиана и перкусии. На перкусите е, представете ви, вашия партньор в... Нашият колега Мирослав Димов, който вече е млад преподавател в Националната музикална академия. Тогава беше все още студент, изключително ярък, талантлив, млад човек, който сме сигурни, ще имам чудесна кариера. Много интересен фрагмент отново Александър Йосиф Русовчи. Слушаме. Докато слушахме изпълнението, взех в ръце следващия голям проект, реализиран преди да бъде на сцена. Мисля, че предхожда записа с БНР Брамсовия проект. За пръв път осъществихме всъщност Брамс интегрално изпълнение на всички 21 унгарски танци на новогодишния фестивал 2013 година. Между впрочем, вашата телевизия... Ние го заснехме и не сме спряли от тогава да излъчваме този концерт. Ние сме много щастливи и благодарни, че той звучи вече 8 години във вашия ефир, защото наистина това е една гениална музика, която тези танци са създадени в оригинал за 4 ръце. Ние многократно сме ги изпълнявали след това на сцена, но този запис, който вие бяхте направили, беше от първото изпълнение, първото интегрално изпълнение. След това за нас беше наистина чест, че фирмата Gega New издаде този диск. Преди това ние го записахме за Българско национално радио с продуцент Лили Николова. Да, това е албума с Българско национално радио или Гега е това? Този да, точно запис така, това е на Българско национално радио. Е от радиото, да. А благодарение на вашия запис от новогодишния фестивал, много хора ни се обадиха, поздравиха, много хора видяха и чуха Брамса, което сме много щастливи. Ей, така започна нашия разговор, че трябва да работим в синхрон. Да. Вие музикантите и ние медиаторите. Да. Брамс, унгарски танци, последван от Дворжак. Също пък славянски танци. Съвсем прясно беше концерта преди, да не казвам дати, но съвсем една по-различна версия. Една много интересна версия. Но
И отново по най-трудния начин, по най-мащабния ви друго, освен да. Интегрално изпълнение всъщност, като че ли не се наемате да направите нещо по-лесно, по същия начин и с Дворжак. Така решихме да ги свирим цялостно и така ни предизвика един наш съмишленик, приятел и човек, който наистина ни предизвика да ги научим. Защото да. Главният редактор на списание Арт Панорама, директора на музикални вторници и първия фестивал на лауреатите, това е господин Миращийски, който съвсем на шега един път ни попита: "Ви защо не научите Брамс унгарски танци и Дворжак славянски танци?" Като има много популярни от тях и ние всички сме израствали в годините, формирайки вкусовете с някой от танците. Точно така. Но ние не сме познавали всички. Да, не бяхме се замисляли върху едно такова ново попълнение в репертуара си. Впоследствие реализирахме и двете идеи негови. Какво е предимството да се представят в своята цялост като... Първо така хората виждат цялостно целия и чуват цялостно целия цикъл и абсолютно непознати и в двата цикъла танци, които никой не е чувал. Самите ние открихме колко непознати красиви танци има, незаслужено непознати, но е факт. И за да може би пак по идея на господин Миращийски, за да стигнем още по-близо до аудиторията и до различни хора, които да запознаем с тази музика, ние направихме танците и с балет. Да, отиваме сега към тази изключително ефектна, модерна, визуална картина, която направихте. Клавирно дуо и балет, наистина една нестандартна форма. С солисти на Софийската опера и балет. Пиано и балет беше заглавен вашия пиано концерт. Пиано и балет, но всъщност е клавирно дуо на четири ръце. Да. В оригинал свирейки Дворжак и поставени танци от хореографката Александра Тихомирова. Това е една руска хореографка, която постави точно тези танци с... под режисурата на Маша Илиева, нашата известна балерина. Да. Как решихте да го направите така и с балет? Ние бяхме изпълнили интегрално вече този цикъл. Бяхме направили и първи интегрален запис в България на славянски танци. И така, в разговор с господин Николай Миращийски и по проект на Министерство на културата финансиран. Да, имате финансиране в афиша. Да, имаме финансиране. Да, създадохме един така колектив от съмишленици, за да можем да поставим под нова форма и да прозвучат славянските танци. Така че влязохме в преговори с господин Миращийски, с балетисти, с Маша Илиева, с хореограф Александра Тихомирова и започнахме усилени репетиции с представянето на тези танци. Мисля, че беше интересно. Как го да, аз съм убедена, съм, че публиката много интересно. Е била сторшена. Включително и деца от балетната школа на Маша Илиева бяха включени в определени танци. Получи се наистина един празник. Нещо, което е според нас не е правено в България, поне не сме чували. И се надяваме да не е единствен на този спектакъл, концерт-спектакъл, който се състоя, да имате първо още възможност по-широк кръг от столичната, да. И не само столичната публика да, да се наслади. Ние също се надяваме да можем наистина да развием тази идея, да обиколим и в други градове, да видят повече хора, че танците са истински танци и под тях се танцува. Прекрасно. Сега колегите от апаратната ще изберат.
25 годишна история в музициране, приятелство, откривателство, какво ви вдъхновява? Колкото е банално да звучи, какво ви води напред? В какво е сърцевината? Много интересен въпрос. Някак си, като че ли не съм се замисляла аз лично какво ни вдъхновява. Нашия живот е музика. И пианото е част от голяма част, най-съществена, може би, извън всички лични, разбира се, неща от нашия живот. И желанието да сме в музиката, да сме с музиката, да звучи музика, да бъдем на любимия си инструмент. Не знам какво повече от това. Това е водещото, да бъдем на сцена също, да показваме на хората нови, непознати творби, да на друга част от публиката да показваме по-познати и известни, да търсим нови форми, както с балета. Просто да откриваме нов и нов репертуар и свят. А той е безкраен. Той е безкраен. Да. Професор Смилов. Ние много често казваме, и това наистина е вярно, че за нас музиката е целият живот. Наистина, когато сме заедно, когато свирим заедно, когато всеки сам се готви или преподава, или слушаме музика. Просто музиката, тя е непрекъснато, тя звучи, тя е около нас, ние обичаме, ние търсим. Тази наистина любов към голямото изкуство, винаги може би е ключовата дума, сърцевината е любовта. Да, любовта, да. Любовта към изкуството, любовта към професията също. Мисля, че сме щастливи да правим това, което страшно много обичаме. Което ние учим всъщност музика от 5-6 годишни. Да. И тя е почти така изцяло тя и в бита, и в професията, и в отношенията. Много са важни тези неща. И това търсене репертуарно, как да бъдем по-добри, по-съвършени когато излизаме на сцена, когато подготвяме новите творчески задачи и произведения, това ни води. Едно желание непрекъснато да се самосъвършенстваме, да свирим по-добре, да представяме, защото автора е над всички. Да бъдем, ние сме изключително коректни и честни, почтени към авторовия текст. За нас това е водещото, по начин, по който можем да интерпретираме най-добре. И предполагам, че и на вашите студенти преподавате това като една основна линия в... Да, винаги се стремим да се усъвършенстват, да влизат в дълбочината на нещата, да бъдат отговорни, да работят много, защото в класическата музика лесни успехи няма. Тези успехи, тези нали, наши хабилитации след години и така, те идват след много години. Труд, постоянство, вървене по един дълъг път, който не може да се предвиди от началото. Никога не може да каже човек какво ще стане с някой, който започва сега да прави или да учи музика, но труда и постоянството са задължителни. Не може без това. Обединени от голяма любов към изкуството и към пианото. Много вече имате студенти, които, предполагам, имат своята реализация, даже кариера. Малко за удовлетворението на педагозите да поговорим в края на нашата среща. Защото това също е голяма част от вашата работа, освен музиката на сцена. Като долу, да. Вие сте наистина
професорско дуо, както така казахме. В годините сме имали много талантливи студенти, които са се реализирали в различни области на музиката и ние много се радваме за това. И как това е радостта на учителя, разбира се. Това е едно удовлетворение. Винаги сме готови да дадем съвет, да им кажем добри думи, да ги подкрепим. Предполагам, че заминавайки в чужбина продължават да ви търсят. Да, да. Освен това, ние самите сме такива хора. Ние сме много благодарни на своите учители също, които са направили от нас, наистина, смея да кажа, едни сериозни, стойностни музиканти. Но никога не забравям да, както и Деси, да кажем, вътрешно или на обществен, така, по някакъв повод да кажем, да изкажем благодарност на своите учители. Това е много, много дълбоко в нас, защото наистина те са ни направили, изградили с така съответственост от наша страна, нали, в годините като стойностни музиканти. По повод нашите преподавателски успехи и търсения, в последните години имаме няколко такива заявки, желания от наши студенти да свират в дуо. Това ни прави особено щастливи и сме тръгнали в тази посока да създаваме дуа. Надявам се това да се случи. Започнали сме да обучаваме наши студенти. Имат интерес, вече сте имат ги интерес. Открили. Появяват се такива просто колеги млади, които желаят и които казват, винали сте дуо, ние ви слушахме, искаме като вас. Това ни носи особено щастие и една удовлетвореност, ако успеем да създадем такива дуа, които да продължат след нас. Прекрасно. Какво предстои? Не може да се разделим без да кажете какво предстои да поканим зрителите ни. Ами като финална изява в тази наша 25 годишнина, ще имаме рецитал на новогодишния фестивал, където сме подбрали, този път не е интеграл, а просто бисери от литературата за едно пиано на четири ръце. О, чудесно! Новогодишния фестивал на Националния дворец на културата. Националния дворец на културата ни покани да отбележи нашата годишнина. А сега каним ние, нашите зрители, на тази много интересна програма. Програмата ни е наистина от шедьоври на Бизе, Брамс и Албениц. Това са пиеси, някои от тях свирени в годините, други съвсем нови в репертуара ни, с които искаме да поканим нашата публика, да поканим вас, вашата телевизия. Даже почнах да си мечтая дали бихме могли да заснемем. Това ще го говорим като приключи нашата среща. Кажете датата. 19 декември, зала 9 на НДК. Каним всички зрители на нашия концерт, на нашия юбилей. Ще бъде много красиво. Много благодаря, прекрасни, стойностни музиканти дуо, че бяхте наши гости. Пожелавам ви следващите 25-50 години напред същото вдъхновение, висок полет, размах на крилете ви. Сте живи и здрави. Благодаря на добър час. Благодаря много за поканата.